Искате ли по-силна имунна система, без сложни режими и скъпи добавки? Тайната може да се крие в нещо много просто – храната, която слагате на масата си. Добре дошли в нашия канал «Здраве и вода». Мястото, където малките навици водят до големи промени в здравето. Днес ще ви покажем кои супер храни наистина подкрепят имунитета и как да ги включите в ежедневието си, без стрес и без излишно усложняване. Горските плодове, зеленолистните зеленчуци, чесънът, куркумата, киселото мляко и цитрусите не са просто вкусни. Те са истински съюзници на тялото ви, пълни с витамини, антиоксиданти и пробиотици. Те помагат на имунната ви система да бъде в топ форма, особено в натоварените сезони. Преди да продължим, абонирайте се за канала ни, харесайте това видео и го споделете с близките си, защото здравето е споделена отговорност. Истината е, че дори малки промени, като смяна на следобедната закуска с купа плодове или добавяне на чесън към вечерята, могат да направят огромна разлика. Няма нужда от крайности. Важно е да има постоянство и разнообразие. Хранете се с грижа, избирайте пълноценни продукти и слушайте сигналите на тялото си. Така ще дадете на имунната си система не просто подкрепа, а истинска сила. Ако това видео ви беше полезно, харесайте, абонирайте се и го споделете. И помнете, здравето започва от кухнята